Здравейте на всички, които ме гледате, здравейте YouTube! Днес ще започна нова поредица, която ще се казва "Как се прави". В първият епизод ще правим мелница. Сега мястото ще е някъде по-близо до водата. Ето тук, това е моят дом. Не съм довършил направо къщата, все още, но като намеря време и нея ще я довърша. Така, събрал съм някои материали, за да започнем. Така, ето някъде, ето тук ще поставя къщата. Ето така. Няма. Нека да изравниме. Ето така. Ще правя от камък. Готово. Ето така ще започнем някак си. Това ще го щупя тук, защото не ми трябва с кирката. Ще си направя нещо като платформа. Така. Само да преброя колко ще правя. Няма да е много голямо нещо, кой знае какво. Тук съм взел място с стадионът, който сте го виждали сигурно в някои от предишните ми епизоди. Да. 1, 2, 3, 4. Ще направя с 10, 5, 6, 7, 8, 9, нещото такова така. Отново същото като по-рано. Щупваме този камък. Това ще го оставя, нека да си вие надолу. Тук 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Между другото забравих да спомена в началото на епизода, сега ще го спомена, че искам да благодаря на моят приятел Марко ФТЛ, който ми направи този банер в момента, с който съм. И така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, точно. Взех си този път и камъкът. 2, 3, 4, 5, 7, 8 и тук няма ми стигне пространството, ще трябва да копая. Няма проблеми. Някъде тук ще направя и хамбар поблизо и градина сигурно. Така, аз съм забравя да си взема лопата, а не ми се ходи чак до къщата, за да си правя и да си взема от честа, така че ще копая с камък или с така или с каквото намеря. Ето, това премахнах това, което не трябваш. Чех се да преброя, за да е точно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Да го чупиме. И за малко не ми стигна това. Ще направя тук от тази страна на платформата, ще направя малко по-дълго, да се сместят. Нали, да не... Опа, съжалявам. Готово е тук. Тук се оказа, че има пък земя. Няма да я чистя само за да навлиза вода, но няма значение.
Така, ето е нашата платформа. Това ще е пространството, в което ще строиме нашата мелница. Сега тук ще го запълниме, както се вижда, ето. Тя също и... щех да падна надолу. Къде отива? Така, ако искате превъртайте тук, защото няма да е много интересна част, само запълването. Опа. Трябва да... Пишете в коментарите, ако искате да правя нещо по ваше желание. Да. Ще пуснем вечерта да стане намирно, за да... Или аз вече съм го пуснал сигурно, за да не дойдат зомбитата и да ни пречат да работиме. Така. Опа. Сложих един камък в повече. Слеза направо във водата да ги поставям. И пак ли го обърках? Тук има паднал камък, който е мой. Така, чупиме го. Клипът може да се раздели на отделни епизоди, ако вече не съм ви го казал. Съжалявам, ако съм го казал пак, разбира се. Може да се раздели на 2 или на 3. Да видя сега дали ще ми стигнат камъните или ще трябва да ходя до мината. Да покопая още. Фал! Няма да ми стигнат камъните. Трябва да се върна до мината да видя дали в честовете вътре има или трябва да почвам да копая. Просто ето така, само за да взема малко камъни, за да построя мелницата. Аз се поразръчках в интернета, разгледам модели на мелници, но не реални, разбира се, не в Майнкрафт. И как се получава там? Все още не сме стигнали нагоре. Проверя. Не, тук само желязо имам. Съжалявам, но ще трябва да се върна додолу за малко. Опа. Абе, върви. Така, малко да поизкопаеме камъни. Ето така просто копаеме. Да събереме нужните средства. 20 ще са малко, ще ни трябват около 2 стака. Ето събрах 44, почти един стак. Продължавам да събирам. Да сложа един торч, да стане малко по-светло. След малко и без кирка ще остана, но имам една дървена. В мен останала. Сега трябва да досъбера още един стак. Така остават още малко. Доста дни от вторият. Да поставим пак торч, за да ни е светло да копаеме. Така, тези мисля, че са достатъчно въглищно находище. Ще ми трябват, така че ще ги изкопая тези.
И тук имам доста. Голям кеф. И останах без кирка. Трябва да копая с тъпата дървена кирка и толкова бавно се копаят нещата. Ще проверя за камена, но няма такава. Добре, аз после ще се върна, за да ги изкопая тези руди. Сега ще се върнем на строежът на нашата мелница. Така, ето е. Опа, тук се излизаше. Изкопал съм това. Ще поставя от това. Така трябва да проверя дали са спрени зомбитата. Мирно е, всичко е наред, значи. Може да работим и през нощта, без да ни пречат. Нямам скин, както видяхте. Ще поставя един-два торча, за да е по-светло. Така е по-добре, но пак е зле. Тук ще поставя един. Те ще свършат. Тук един. Значи кой знае какво пространство осветявам. Така ето. Трябва да го щупим отново, защото стана грешка. Сега, ако не ми стигнат тези камъните, сигурно в следващия епизод ще съм по-подготвен за мелницата. Сега не бях предвидил колко ще трябват. Дори не бях предвидил размерите й, колко ще са. Но ето, че приключихме с платформата и почваме да изграждаме нагоре. Естествено трябва да избера къде да има вход. Аз лично ще избера от тази страна и ще си направя мост. Така, да не се удря в стадиона. 4, 5, 6, стига толкова. И много високо стана, бе. Но, две. Еле, урках там, където трябваше да се строя. Съжалявам. Ще трябва да започна наново. Готово. Почвам пак. Ще строя по-ниско, за да мога директно да почвам. До 3. 3, 2. Но не ми дава, само от 2 ми дава да строя така. После ще довърша тези неща там. И явно отново няма да ми стигнат камъните. Така. Да, пак ще я махна. Ще поставя на друго място. Ето тук, примерно. Така. Не ми стигат камъни. Ще
хода да изкопая онези там, за да довърша тук строежът. Така само да не падна. Ще направя само втория ред. Така, тези ще ги махна. То махнайки тези. То от тази страна. Поставя една... О, господи. Ами добре, явно това ще е за този епизод. Следващия ще я довърша. Или в последващият, зависи колко и как ще съм с материалите. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи.